go right foot up, left foot slide, left foot up. I needed some with some bop in. Let's go. I'm on the. Мините и граплер. Само това трябва да имаш. Я чакай това, Граплер. Аз имаме наблюдава. Аз закатвам тук и ме наблюдавам. Хора, айде, играем с едно и... Хайде, да играем едно по едно. А, тега се, Да. Благодаря. Аз сега говоря с Ивчо. Ивчо, аз ще левкам от партито и ще се джойна при Ивчо Хаджирачев, защото ще играем заедно. Ивчо, Ивчо, Хаджирачев, може ли Ивчо Петков, ако иска да играе? Добре, айде. Ивчо? Да. Каза, че може да играем аз, ти и Роско. Имам нов телефон, имам телефон. Браво, какъв е? Имам и Brawl Stars. Левкам от партито и се джойнете при мен. Okay. Не знам.
нам четверо играем матч на третью. Так, айс, играем малку, а после играем, маме наиграем под гламот. А тут малк шатрап. Я ще маю комментар. Говори по-силно. Добре, я ще говоря по-силно. Така, Стивчо! Специално за тебе. Тек да е. Не ми е скупен акаунт. Това е така отпред. Ама имам един проблем. Днес сме 30. Съм казал, че открил пака трябва да дава вибок, само това не ми е дал. Проблем, нали не са това? Но сега не мога да.
malo srešio, vrlah se. Vam ne kupne na kao, faka, ne kupne. Oči se mažno streama i skomentirao. Ja si... Jaki... Jaki... Jak si... Bukvalno ne mogu... Ne mogu to razbirati. Ale Stevčo, ja mi napiši jedno nešto u komentaru. Mi da li mogu da igrati na Fortnite? Abi, ja go ispratim to stream. Ja to stream go ispratim na simkata. To stream go ispratim na simkata. Volim pan palao. Na ovom pan palao. Yeah, baby! Нещо ми е бъгал в микрофона, лате. Стефчо, като не дойдеш на гости, ще видиш... Ще не радаш. Този рап откъде го взимах и този. Еми че от лятните кое лате. Аз съм много ладъхан, аз съм баяна печен с Fortnite бот.
Не мога джойна, защото не си лепна. Искам да ведам. Ма не мога, не дава. Не, не можеш ли да натиснеш реди? Да, натиснал съм реди, аз съм реди и ти не си реди. Не си това. Може ли да лепнеш? На лев? Да. Не. Защо? Защо ти това правиш? Имаш айконик там. Няма да я вдигам там. Не лъжи, там има и тъг дело блоки. Шит, не е този мап, патре, не е. Този е. Шита ще гоща, не. Ам не съм това да такива мапа. Направи си партито публик. Искам, направи си партията публик. Направи ми партиер. Готово направи си. Добре, ай сега идвам. После ще идвам, изчакам. Но не прави партията публик. Знаеш кой искам? Лаптоп, нали знаеш какво? Ще ги има. Защото аз съм смъка. Е, той аз го знам по-мо. Да, ама не съм смъкал него. Аз го имам. Да, знам го тоя мап. Знам го тоя глич. Знам го тоя мап. Няма да ти кажа ник не имам. Да ти го кажа ли? Ко? Какво? Севчо долу чата се казва. Не ли пишеш, але не пишеш?
там де пишется Алекс Дончер там поне. А, да, Алекс Боне. Алекс Боне черта Боне в 10. Ти на кой, не воспи? А, не, нам опомни. Два на изи. Там на Отидох на последното. Не, за малко да го минам. Лежни, че аз го знам. Ти само трябва да джъмпаш, само трябва да джъмпаш. Не, аз съм го минавал. Това ми джъмпаш, това ми джъмпаш. Да, аз съм минавал силия Дитрон, бе. Майко! Аз мислях първото, но съм. Я. Аре, бе! Давай, там! Колко левел е то, мама? 30. А? 30. Аз го минах, аз съм на 10. Чакай, чакай, тук да няма иди. Чакай, ма. Пускай. Петна си обърз, чакай да умреш. Аз вече не имам. Аре се чакам. Аре се чакам. Добре. Да. Бе, виска. Е, аз го не виска. Чакай. Чакай. Айде, спусти. Ба, пак си минава. Аз... Ей, тука е този рап. Дейко, рап. Тука е този рап. Може да минеш, че е тука плъгъл. Айде, бе! Ти може да минеш плъгъл, чито. Аз така го правя. Е, да съм дек, шакай му. Майко, аз отидох две лева на тръг. Ти ли е, да? Да. Едно, на тебе. Две лева съм напреди от тебе. Маля ли трябваше да се само по-строн? Да, забрай. Ай, да, мина го. What the fuck? Ка, първо качи на най-висока. След това на средното на най-долното. Да. Аз съм на този коми, да. Оп, аз съм на този. Тука кликни и след това скочи. Знам, знам. Зако, помиш. Вторя патрица. Десет е много поминали. What? Минали го? Минал го. Ти с телефон плеер? Да. Бати на ти ще опитвам да ги скачам. Виж, чакай малко. На последния трап умрях, бате. Чош. Що пада? Къде си? Прости. Ти знаеш, вече на HyperCon ти купя на аккаунт. Аре, бе! Не, не, не. Аз го не нагледам. Добре. Ясно.
What? Как? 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 Не, на последното умрам. Ще ми бъднеш ли последния трап? Аз ще ми бъднеш ли. Ти се сламуй! Ти се слами ми бъднеш. Я чакай малко, не ми бейте, само последния ми бейте. Я стоя тука 2 секунди. Стоя тука 200 секунди. Тука стой. Тука стой на това кара. Е, това го знам бе. Иса, какво правим? Чакай малко. Бързо джампи! Джампи! О, са другата. Са от другата страна, това ми е най-комуто друга. Как го минаваш? Омрах към на предпозлейното. Аз го минава, гледаш? Изи? Па, колко часа ще ни отнеме? Я же вам Ай, не, в Крейсива и в... Аз знам мапа. А той има много такива мапове. Аз почти не знам. Ма... Аз по номера, кода не знам. Номера е да им звалиш. Петнах го за тебе. Айди! Чакай. Опс. Тук има един трап, трябва да спочиш. Но! Тук има два трапа. Те са два трапа. Те тук са два трапа и тук са два трапа. Те са два трапа. Бейтни ми трапа! Бейтни трапа! Ай, умрай! А, аз го минах! Аз го минах! Аз го минах! Дере ми го бейтни! Дере ми го бейтни! Аз може да ги бейтни! Ба! Те ги бейтни да ме назвати! Спами джампа! Значи, ходи до това, ходи до това, скачай! Искам да отидеш на бате! Бате, как да отидеш? Искам да отидеш от тебе! Просто когато си до него и когато пусне, и ти джампай, джампай! Нещо не работи толкова. Да, не работи толкова. А, работи. Как забавите от тебе? Ти къде си? А, ти си приема. А, работи звук. Ехо. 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 Ехо.
Ще ти покажа как се прави. Дашко, ще ти дейт на всички ти трапове. Аз не така се прави. Не, но плавно ти да ставаш и там на първо. Ти бейтваш първия трап, след това да ставаш и там на първото. Скачваш, скачваш, скачваш и тук скачваш. Идеята е да скочиш в трапа, не да прескочиш, а да скочиш в трапа, за това да нагадвам. Чакай. Спами! Къде? Тука кушам, бейте ноги. Thank you. Стигаме на твоето любимо. Твоето любимо. Не. Твоето любимо не ще стигаме. Не. Не. Защо? Да. Да, не знам как се прави, чакай да дойда при трябва. Ама ние сме почти на финала на детена. Някъде към финала. О, бата, защо? Аз ти бейт на трапа, давай. Бейт на трапа. Да, бия. Ти не мога. Бата, взеки материал. Аз минах едно. А? Аз минах едно. Не! Изпаднахме края! Изпаднахме края! Пуфи, ти ще найдем на лайка. Кво? Пуфи, ме лайка, пушичката. Защото е в айтем шопа ли? Не. Аз го нямам този танц. Не му вярвай. Дори имам райда. Не му вярвай. Това е с мап. Аз го знам по мап. Мап може. Той го е взел по мап. Няма го по-вито. Пречи, знаеш ко?
Иди, парни. Може ли да еднете? Не, като минем детрана ще го едне. Колко още ендетрана? Ето, той е до 32, той е до 32. Ще на 20. Ако на 20, пак той и той е на 20. Това е изини. Чакай малко. А не е един друг. Да. Първа партия. Разграха с партия. Не! Лесен детран 30 левела. Да, буквално. Този детран, който ни знаме ли искате? Уау, тук е това траптора тук. Да, пейки. Абе. Ти ма убиваш, добре. Ей, сега почвам на джилпа. Сега ще първа почвам този екран. Много е. Знам, то пише, че е едно в детра на мене. Да, дефал. Това ще е. Първия... Аз минавам всички левели от първия път, много е лесно. Ти минал ли си го? Да, минал съм го детрана. И умрях. Как говоря и умирам. Ти бе право са обзваме на ти. Аз съм сам. И нямам с кой да се бия. Ай, не бе. Мина го. Ай, так. Що ти бейх на трапелата? На 300 съм. На 300 ниво и свършваш детрана. Не бе, брат, но съм прост. Ей, сега като мина детрана, отивам при пътя да се скейтва. Ама кой ниво сме? Аз го минах, поздравления. Поздравления, минавайте. Саша, ти дете съм. Аз... Ади, лади! Силата част на... Едно. Малко ти дете си, малко ти. Синята част ми е много трудна с оно идето е, нямаш засилка. Не мога да го мина. Пуфи, аз съм на крана детрана. Много пъти съм минавал, вярвам. И аз съм го минавал, но не съм скачал тези скокове от... От когато съм почнал да играя и бях много. Буквално той не знае как да бейтва трапове. Кой, аз ли да? Кой? Да. Аз мога да бейквам трапове. Сега скочи. Не бей, кой ще скочи и да си бейтнеш трап. Буквално аз имам райда планила в кретова. Писна ми. Имам райда пълни. Ма в кой мап го занимаш ти райда пълни? Чакай, баста пъпни. Баста пъпни. Аз съм в хъба. Ама иначе трябва ги ви, защото аз имам гитва. Пича, не, аз имам гитва, аз дори... Аз нямам много V-Bucks. Ела да пусна и тука. Чакай ти малко. Но аз вече го пуснах. И аз го пуснах. Моя е 1v1. Виж, Уфи! Не, ела бе! Ооо!
И ти ли е мапа? Да, влези. Ето, влезни. Имаш тег гел. О, да. Ти стара, не го си стара. Ти много яко. Сейк диел. Лека ви, бобки. Аз съм си го направил, мисля да имам... Еме, не Защо те спектейт? Защо спектейт вам? Какъв е мапа? Направиш лидер за малко, че ми лаги много. Аз съм в хъба, отивам. Хъба е това. Виж, пак ще вля. Имам други танци. Имам танци. Аз пак ще вляза в мапа. Това е моя мапа. Абе, как е то глич да имаш и в хъба? Ще видиш, когато ти кажа. Софи! Не ме... Да, сам не ме стреляйте. Да, само аз съм. Ето ми се глична. Добре. Той ми даде да имам други танци. Аз ще направя друг скин. Не ми... Не ми показва други танци. На мен защо не ми показва други танци? Защото тези танца получават в един друг мап. Ааа. Пупи, ела да играем за Wars. Не искам те станци. Добре, ако играем за Wars. И сега. И ще ми кажеш, и сега само, и ще ми кажеш как се гличваш в хъба да го правиш. Ако изобщо знаеш да. Пак ляв крещения! Да, но трябва да лезна от кретила и пак ще се джойка. Може да му направиш лидер. Телефон плеера да му направиш. Не съм аз лидер. Телефон плеера. Не ме стреляйте. О май! Аре, лати влезте при Zone Wars? Аре, лати Zone Wars? Моля, аз нямам оръжие. Не ме стреляй. Пата хъб! Пата хъб, бе! Пата хъб! I needed some with some bop in. Тука е Zone Wars. Който дойде с мене, ще му покажа как да има допълнителни танци. Аз съм тук. Първи. Ко? Добре. Аз влязох втори тук на Zone Wars. О, не, аз съм дед сега. Аз не съм. Не съм строял от... Не съм строял от лятото. Като съм на лятото на морето, не съм... Не съм играл много играта. Разбира се, че ще ме убите. Аз не съм играл играта, от която е лято. Абе, остави малко ти я душа. Ти разбрали за лобите, когато ми кое. Защо ги бебе? Не. Къде ще бъде? Не. Я знаю, сколько ты имидж там набил.
Може ли да не ме... Ами удряте, защо трябва да си оправя стълбата? Айте, добре, вече. Ама аз съм правил видео. Не, аз съм апока, Който ма... Кой умря? Аз. Алекс. Та кикна. Не, не искам. SMG. ID. Стой, 38 дамидж съм вин, съм набил. Аз съм набил нещо. Е, само. О, не, аз съм само праймал. Аз миналата игра бях сам праймал. Ай, как? Дед. Победили? Да, аз победих. Да, аз победих. Вот, оп. Що те убих? Човек, аз съм 1000 пинг. Някой би ли ме направил лидер? Я виж аз колко дебит съм ви бил. Зачета. Някой може да ме направи лидер? Не, не може. Thank you. Според тебе, кой беше... Те по-добре. О, пак съм праймал, бе, брат. Стига съм... Само съм праймал. Все праймал. Пуфи, нички, викаме. Да. Пуфи праймал. Не. Ай, чега де. Благодаря ти за помпата. Праймал помпата, че харесва. Тя е баси буклука. О, имам два лука, един е за главичка, другия за лука. Бате, аз съм с праймал райфъл. Аз съм с праймал райфъл с една. У нея има две праймали и едно нормално оръжие. Що колко е бил? Яко врязо. Къде си, няма? Right foot up, left foot up, right foot up, left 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 fo
Što? Pak walk here. Puffy? Какво? Он е защо? Да. Он е защо левна? Всяка ще аз знам. Аз бях АФК, заради това не разбрах. Той Надя, той левна сигурно, защото майка му се кара. Явиш? Явиш колко дейки ще ми на двамата? 301 пише. Че се не е бил? На мен пише 13 хиляди. Минус 11? Прайма оръжията са много селе. Нали? Нали път защо? Нали сезон защо добавихме много? Добре, че ги махнах. Да, защото те бяха най-бокучените оръжия на света. Да. И добре, че и уния сезон върнаха пъмповете и тактикалите, иначе нямаше да ги върна този сезон. Аз съм с тактика. Буквално аз бях на една плюмка. Не умря. Да, чухте. Пофи, аз след малко ще трябва да включим. Къде си? Добре. Нали, ще ми покажеш глича за танц. Да. Дец. Дипа? Тима дано само. Тима шейбот. Няма имбот, бе. Нали няма репортниш, ако имаме имбот. Да, бе, нали си мой френд. Абе, Пофи. На квартала ли живееш? Ти на квартала ли живееш? Да. Ама аз живея на пишмана. Моли си на пишмана? Не, аз съм момента на пишмана. Сега пак почваме, да. Е, сега ти показваме това и лешка ви я. Глича. Ага. Окей, в уба съм вече. Има фейтот лап става. Тега, е ли ще имам? Аз мача го нямам си имам. Едга има още един с допълнителни танци. Ще да проверя дали имам още допълнителни танци. Ами да ти кажа, не. Са те с допълно. Е там. Е, колко. Айде, Пуфи, аз левкам, Пуфи, аз левкам, айде чао.